Здравей, малко морско дете! Сега ще направим едно специално пътешествие. Ще се потопим в синьото море. Място, където вълните шепнат песни, а рибките танцуват сред слънчеви лъчи. Настани се удобно в леглото си. Почувствай завивката, възглавницата, топлината на твоето тяло. Затвори очички и си поеми дълбоко въздух. Издишай бавно, като оставиш всички мисли да се стопят. Хайде още няколко пъти. Поеми дълбоко въздух и издишай бавно и спокойно. Още веднъж направи го с твоето темпо. Издишай бавно. Вдишаме дълбоко въздух и издишаме бавно и спокойно. Представи си, че стоиш бос на топъл златист пясък. Морето пред теб е спокойно, меко, безкрайно. Слънцето докосва водата и я кара да блести като хиляди малки диаманти. Усещаш как лек бриз гали лицето ти. Чуваш песента на вълните. Всяка вълна те кани да се потопиш по-дълбоко в спокойствието и вълшебството на този ден. Готов ли си да се гмурниш в синята приказка? Хайде сега. Влизаш във водата. Тя е топла, мека и прозрачна като сън. Тялото ти става леко, свободно, като перце, което се носи по течението. И изведнъж пред теб се появяват няколко игриви делфина. Те подскачат над вълните, въртят се във въздуха и се смеят със своите весели звуци. Виждаш как пръските от опашките им изкрят в слънцето като малки звездички. Делфините забелязват присъствието ти и плуват към теб с любопитство. Един от тях те докосва с нослето си. Нежно, като целувка от морето. Здравей, сякаш ти казва той. Искаш ли да си играем? Ти кимваш, усмихваш се и се хващаш за перката му. Делфинът започва да те води през морето. Бързо, но сигурно. Водата се плъзга по кожата ти, а смехът ти се смесва с техните песни. Чувстваш се свободен, щастлив, безгрижен. Слънцето гали морето, а морето гали теб. Делфините ти подаряват нещо невидимо, но истинско.
тяхната радост, тяхната игривост, тяхната вяра, че животът е игра. Когато се засмееш, казва ти един делфин, морето също се усмихва. И ти знаеш, че това е вярно. След като се повеселиш с делфините, те те оставят нежно и заплуват към хоризонта, а ти се носиш по водата, а тя става все по-дълбока, по-тиха, по-светла. Поглеждаш надолу и виждаш как се появява голяма морска костенурка. Тя плува бавно, величествено, сякаш е част от времето. Очите й са мъдри, топли, добри. Костенурката се приближава до теб. Спира и те гледа право в очите. В нейния поглед има разбиране, търпение и любов. Понякога, казва тя тихо, е хубаво просто да дишаш, да не бързаш, да се наслаждаваш на всяка вълна. Ти се качваш върху черупката й и тя те носи през подводния свят. Наоколо плуват риби, корали, блестят в розово, синьо и златно. Водата е топла и нежна. Всичко е тихо. Всичко е съвършено. Усещаш, че всяка част от тялото ти се отпуска. Сърцето ти бие спокойно, а твоите мисли се успокояват. Ти си в покой, защитен, обгърнат от тишината на морето. Костенурката те води още по-надълбоко, където светлината танцува по златистия пясък. Морското дъно блести като пълен с тайни свят. Сред коралите забелязваш златен съндък, покрит с раковини и перли. Костенурката спира и ти кимва. Това е твое съкровище. Отвори го. Ти внимателно вдигаш капака и вътре откриваш нещо, което сияе. Може би това е свещена перла, която пази щастието. А може би е малка златна раковина, в която живеят твоите мечти. А може би е просто светлина. Светлина от твоето собствено сърце. Почувствай как тази светлина влиза в теб. Топла, мека, спокойна.
Тя изпълва гърдите ти, ръцете, коремчето, крачетата. Ти светиш отвътре, точно като съкровището на морето. Съкровището е вече в твоето сърце. Костенурката те повежда нагоре. Бавно, леко, като в сън. Делфините отново се появяват и започват да плуват около теб. Всички твои нови приятели ти махат с усмивка. Вълните стават по-топли. Светлината на теб става все по-ярка. Ти усещаш как се издигаш към повърхността. Излизаш от морето и отново усещаш топлия пясък под краката ти. Небето е златисто от залеза. Морето шепне тихо: ела пак, когато пожелаеш. Ти се усмихваш и знаеш, че винаги можеш да се върнеш тук, в своето вълшебно море. И сега си отново в своето легло. Завивката е топла, въздухът е мек, дишането ти е спокойно. Усети как гърдите ти се повдигат и спускат в ритъма на морето. Усети как сърцето ти свети като твоята перла. Усети колко е хубаво да бъдеш тук в мир. Очичките ти се затварят все по-тежко. Морето те люлее. Делфините пеят далеч. Костенурката пази твоя сън. Лека нощ, малко морско дете. Морето те обича. И вълните ще ти носят най-красивите сънища.